саме. Здравейте. Бати ви Санко. Снимаме тук един път, който снимах преди 10 месеца. С дупките. Дали минаха 10 месеца, трябваше да бъде поправен пътя, като гледам... Преди 10 месеца? Да, преди 10 месеца го даваха клипчето при Милен Цветков. Ей, дупката голяма да бам! Камиона се щупи. И се щупи камиончето. Ама няма паим сега. Мам, направо нещо ще стана, ама какво ще правим, не знам. Въпросът за пътчето, най-голямата наглост на общината, не знам, на нашата община ли, на Севлиевската община ли, на госпожа Елена Павлова ли, Лиляна Павлова ли, госпожа коя беше, тук е закичено, 100 лева винетка, 10 месеца и караме още по същия път. Най-голямата наглост беше, че почнаха да го правят април месец. И сега сме, нали, 4-5 септември там. Само си представете колко са го направили. Чакай да видите другите дупки, нали? Ги тук. Страшни. Значи тази година взеха по 100 лева винетка и направиха пътя, до година ще вземат по 200, може да го направят. Една година караме по този път. Бах, срамниците. Кръци. И да вметна между другото, докато се пътуваме, нашия хубав град Севлиево няма вода, бе. Ма тя водата като злато. Който има, печели. Къпим са рядко. На 3-4 дена, ако фаним. Аз фащам, има хора по горните етажи, не фащам. Станахме първобитници. Его, той момче живее на 5-я етаж. На 6-я етаж. По 2 седмици да се къпил дома. Какво не правиш? Ще си помагаме. Ама много ми е интересно как го правиха пътя тук. Мале. Майко. Дупка. Дай. Пак ти го патите, че го крадиха парите. Да. Така. Пак сме тук. Спрях го за една минутка да стигнем до другите дупки, които са ми много интересни, защото не са ги оправили тия тапанари, човек. Бяха тук, чистиха пътя, машини, такова, асфалтираха в село Крамолин 3 дупки, а пак между Крамолин и Горско село ташаци. Същата помиена яма. Мръсни кръци, далавераджи и продажници. То или нашата държава, да еба майка му, да еба. А и бусът ни ще навари, бе, и товарен. Еги, бе. Дупка до дупка, яко. Браво. Его, тук закърпили 4 дупки. На назад материала не е стигнал. Ма интересно как са работи сега. Кърпят тук дупка, тук оставят малко плътното. С други дупки. Тук има една дупка, що ни са закърпили. Няма да им стигнал материал. Други дупки. Не може човек, трябва някой да вземе мерки, да се проверят тези хора. Колко пари откраднаха, какво става тук, вода ще има ли в Севлиево. Хиляди проблеми има, лаят по Фейсбука, никой не става нищо. Събор събират, че се къпят, няма никой. Отивам с кавлията, пак няма никой. Що тъй стават нещата, не мога да разбира, бе. Кой ще даде обяснение тук? България е хубаво нещо. Хубаво нещо е България. България е хубаво нещо. Да, София е голям град. Да. Хубаво нещо е си тук. Живота е голяма работа. Пак тапанарите, човек. Тук дупки и изведнъж са зашили. Шибаняци. И то стига толкова, че много станаха 5 минути, зор са гледат. Айде.
Одговори. Чакам въпросни отговори и да се отговаря вече.